Аз отивам към следващия ни събеседник, изключително интересен, защото това е вице-президент на СААП, компанията, която произвежда на шумелите напоследък у нас изтребители Грипен. Но това е българка. Представям ви я, Красимира Стоянова. Здравейте и добре дошли. Позволих си да ви попитам дали българка е вице-президент на компанията заради това, че България в момента ще дава 1,5 милиарда за самолети и това е стратегически ход българка да действа на родна територия и да лобира за това, което произвеждате. Вие ми казвате, отдавна съм вице-президент, така ли е? Да. Не, не е това причината. Аз съм вице-президент за Централна и Източна Европа. България, разбира се, влиза в този регион. Имаме 3 минути за разговора. Бързи въпроси и отговори. С какво вашите грипени са по-добри от чуждите F-16? Вижте, първо, както вече много пъти се спомена, грипена, който ние предлагаме, е нов самолет. Неговите експлоатационни разходи са значително по-ниски от експлоатационните разходи на конкурентите. Четох, че 35 000 долара е един летателен час с грипен, 20 000 долара за долари е на F-16. Така, има независим отчет, написан репорт в Jane's Defense, където друга цифра седи. Седи цифрата от 4700 долара на летателен час за грипен, което е най-ниското от всички останали конкуренти, с които се сравнява. Румен Радев лобира ли за вашите продукти? Аз не мога по никакъв начин да разбера как президент може да лобира за някакви продукти. Не, Румен Радев никога не е лобирал за нашите продукти. Румен Радев, разбира се, имаше своята функция по време на... Тъй като този процес е доста дълъг, той на процеса започна 2004 година. През годините той е имал своята функция като командващ на военно-въздушните сили. ГЕРБ лобират ли за американските изтребители по техни си причини? Аз мисля, че лобизма в България не е регламентиран. Използвам думата, кой... Добре, думата натиска, тогава ще употребя. Знам, че не е в бизнес етикета на компании като вашата. Натискат ли за F-16? Аз мисля, че те не натискат за F-16. Аз мисля, че всичките... Има много поддръжници на F-16 тук в страната. Виждаме, че те говорят... така доста често са в публичното пространство. Но... Като цяло се надявам, че процеса, който започна изключително професионално, значи колегите от Швеция окачествяват този процес на целия от започването, от инвестиционния проект, от изпращането на така наречените RFP-та, методиката за оценка, като един изключително професионален процес. Аз се надявам, че той ще свърши така. Като лаик да ви питам, шведските коли са прекрасни, но им е много скъпа поддръжката. Никой не иска, ако няма достатъчно пари, да ги поддържа. С самолетите така ли? Аз мисля, че е точно обратното. Нашия самолет е доказал, че е най-финансово ефективното решение в рамките на целия жизнен цикъл. Не сравним с останалите платформи. Колко години ще летят, ако ги купим? Практически една такава платформа може да лети 30-40 години. А за колко време можете да ги доставите? Това с година и половина не е ли преувеличено, което абсолютно четох? Не. За година и половина могат да са във въздуха. Така? В рамките на 18 месеца ще започне доставката при сключен договор. Колко струва един? Ние знаем, че сумата беше отпусната до 1,5 милиарда лева. Да. Искам да ви кажа, че не е важно колко струва един самолет. Това, което българското правителство поиска от нас, ние на това отговорихме. Пакета е доста по-широк от самолетите. Има самолети, наземно оборудване, обучение на пилоти, обучение на технически състав, разходи за въоръжение. Всичко нашите пилоти това... не могат ли да ги карат сега? Не. Не могат. Трябва да бъде проведено съответното обучение, което ние предлагаме да стане в рамките на тези 18 месеца до доставката, за да могат пилотите да бъдат готови при получаване на самолет. Какъв е сблъсъка за такива огромни поръчки? Хората, не само които гледат филми, но които виждат и рамки и мащабите на корупция, си казват тези огромни компании, не визирам вашата, които се борят за дял от 1,5 милиарда, сигурно са склонни да имат една черна каса и един бюджет, за да може да принудят едно правителство да хареса повече или по-малко един или другия кандидат. Не. Практиките във всички международни компании, аз гарантирам за САБ, в която работя, практиките и процедурите за етичност, процедурите за провеждане на изключително прозрачен начин на водене на кампанията. Аз ще ви кажа, че аз самата съм започнала тази кампания тук с открито представителство на САБ от 2006 година. Някой искал ли е пари, за да не каже вашите, ще говорим хубави неща, много повече в парламента, в комисията за вашите самолети? Имайте предвид, че това е договор, който се очаква да бъде между две правителства. Правителството на Швеция и правителството на България. Между тези две правителства няма да има посредници или както искате ги наричате. Още нещо важно. Кои са държавите в Европа, които са си купили от вашите самолети? Чехия и Унгария. Аз искам още веднъж да подчертая. Имаме две натовски държави.
които оперират в рамките на НАТО и оценката на НАТО за тяхната, за техните мисии, изпълнявани както по Air Policing на техните територии, така и Air Policing в Балтийските страни и в Исландия е изключително висока. Оценката за участието на Чехия и Унгария с Грипен в рамките на Алианса е изключително висока. Благодаря ви.